Вече съм за трета година тук и мога да кажа, че се чувствам като у дома си. Изключително съм щастлив, защото фестивалът става все по-мащабен и все по-мащабен и се развива. Определено в Аташе Кир се чувствам като у дома си, много щастлив. Акордеонът е специален инструмент. Той е бил създаден като инструмент за народа. Поради тази причина и възможността да се свири всякаква музика на него, той става изключително популярен в цял свят. Няма държава, където да не се свири на акордеон в света. Имам, разбира се, първо искам да благодаря за невероятния топъл прием, който винаги ни оказват на нас акордеонистите. Сигурен съм, че скоро всички общини ще ви завиждат, че имате такъв прекрасен фестивал. Всички ще разберат, всички ще искат да имат такъв festival, но вашия ще бъде първия. Bu 3. yılımız. Gitgide her yıl biraz daha festivalin de geliştiğini görerek daha mutlu oluyoruz. Ülkemiz adına akordiyonun ve körüklü çalgıların yayılması adına bunun çok yararlı bir faaliyet olduğunu düşünüyoruz. Önümüzdeki yıllarda da daha gelişerek devam edeceğini düşünüyoruz.